Слава да бъде името Ти, Господи Исусе Христе! Благодарим Ти за Твоето обещание, че където двама и трима си съберем в Твоето име, Ти ще бъдеш посред нас. Амин. Ти си тук с Твоя дух. Ти си тук, ние не Те виждаме, но знаеме, че си посред нас. Амин. Молиме Те да приемеш това наше поклонение. Да, Господи. Тази вечер ние ще си спомним за Твоите страдания, за Твоята смърт. Ти търпя, претърпя тези страшни страдания. Ти изпи тая страшна чаша, която ние трябваше да пием заради нашите беззакония, заради нашите грехове, но Ти я изпи заради нас. Алелуя! Господи, дай ни да проумееме, да разбереме пред кого стоим, в присъствието на кого стоим. Господи, слава да бъде името Ти. В Твоите думи има сила за вечен живот. Днес ние четем от вечното Божие Слово. Помогни ни да бъдем внимателни. Запечатвай тия думи на Божия Дух в сърцата ни, за да не бъдем повличани, разлюлявани от всеки ветър на лъжливо учение, защото в момента е пълно по целия свят с лъжливи учения, които заблуждават християните, които ги отклоняват от истината, алилуя, които ги приспиват. Да не би ние да бъдем приспани, когато дойдеш, да не би, както казва апостола, да се окажеме голи. Господи, помогни ни да се облечеме в Твоята сила и в Твоята слава. Моля Ти, изпълвай ни със силата Си, Души Святи. Имаме нужда от Твоята сила. Алилуя. Бесовете вълнеят около нас, нахълтват по църквите, лъже пророци, лъже учители. Моля Те, пази овците си, пази агънцата си, Господи. Разкривай вълците, облечени в овчи кожи. Разкривай ги по всички църкви. Молиме Те, благослови подобни събрания в този град, този ден, тази вечер. Алилуя. И в цялата ни страна, и по целия свят, където ще се събират, където ще се ломи хляба на живота, където ще си спомнят хората за Твоята смърт, където ще ядат Твоето тяло и ще пият Твоята кръв. Ние Те молиме сега с Твоята кръв. Не знаеме как става, но вярваме да очистиш сърцата ни, умовете ни, да ни измиеш, да ни очистиш, да ни изкъпеш, Господи, и да ни представиш очистени, осветени пред Твоя небесен Отец, за да ни благослови и да ни помилва. Отче святи и правени, благодарим Ти за защитата, която ни даваш. Благодарим Ти за това, Господи, че никой не може да ни грабне от ръката Ти. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Молим Те, Господи, за ония, които се страхуват, които се притесняват, че има опасност да си ги отхвърлил, да си ги оставил. Ето Ти каза тези думи. Бог толкова обикна света, че даде Своя единороден Син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Господи, ние разбрахме, че сестра Цветанка е преминала при Тебе. Човеците, невярващите умират, но ние знаем, че християните не умираме. Оставяме тук тялото и преминаваме. И нашата сестра Цветанка вярваше в Тебе и ние вярваме, че тя е преминала в вечен живот, в славата на Отца. Ние Те молиме, Господи, ако нещо нашата сестра Цветанка е съгрешила против някой от нас, ние от сърце и прощаваме. Ние Те молиме Ти да й простиш и да приемеш целенията на праведните там, където са Твоите свети, където за Твоите апостоли, пророци, Господи, там да бъде в покой, в почивка. Отива там на почивка, така че ние не трябва да се плашиме от това, че някой преминава
от тази земя. Словото ти казва, не искам, братя, да не знаете за починалите, за да не бъдете без надежда като невярващите. Ние имаме тая надежда, имаме това упование, че когато затворим очи, ще видиме Тебе, Спасителю наш. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, да благословиш това събрание. Да благословиш всеки, който прекрачва прага на това събрание. Който и да е Той. Молиме Те за всички уния, наши брата и сестри хиляди, които ни слушат по целия свят. Там, където са, да ги докоснеш сега, да ги благословиш, да ги помилваш, да ги пазиш и да им помагаш, Господи. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи, на силите, бъди с нас и в нас. Молиме Ти, Душе Святи, Ти да ръководиш това събрание. Бъди милостив към всеки един от нас, бъди милостив към болните, бъди милостив към ония болни, които... Господи, беха изцелени от тежки заболявания, от раци, от диабети, от тумори. Моля Те да ги опали съвършено. Сега имаме няколко души, които са от COVID. Молим Те за сестра Полина, отново се е върнал COVID. Той е дявол, наречен COVID. В името на Исус му заповядваме да напусне тялото на сестра Полина и да отиде там, където Бог му определил място. Господи, молим Те за сестра Цветана, съпругата на брат Сашо, за пълно и съвършено изцеление. Молим Те за Теменушка, съпругата на брат Пантелей, за пълно и съвършено изцеление. Молим Те за сестра Мария, да изцелиш краката й, да я възстановиш напълно. Молим Те за брат Гержин. Господи, дай ни отговор каква е тая смрад, която се появява нощно време в неговия апартамент. Да бъде очистен апартамента, дали е физическо, физиологическо или е духовно присъствие. Молим Те да очистиш дома му, да осветиш дома му. Ние Те молиме за домовете на всички християни. Домовете ни да станат святи домове, където се чете, където се принасят молитви, където се прославя името на живия Бог. Благослови всички наши родственици, наши роднини. Помилвай ги, благослови ги, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Господи, ето целият свят говорят за война. Ние не знаеме, но Ти знаеш бъдещето. Ние Те молиме да опази страната ни. Да опази страната ни, Господи, от бойни действия. Вразуми ги управниците. Руснаци и украинци да не гинат синовете и дъщерите им, Господи, заради човешки амбиции. Но всичко е по Твой контрол и Ти допускаш всичко, но молиме за мир в България. Молиме за мир в София. Молиме за мир в Израел. Молиме за мир в Украина. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи, мощен и силен си, да наложиш мир над Украина и над Русия. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за мир в църквите ни. Молиме Те за мир в домовете ни. Слава да бъде на името Ти. Амин. Да, може да се чем. Значи, още като се молеше там да защита вълци по облече, който ти после показа, може тогава чувам този стих. Моите отце слушат гласът и аз ги познавам и те ме следват. И никой не може да ги грабне от ръката. От ръката. Отец, който ми ги даде, е по-голям от всички. И никой не може да ги грабне от ръката на отца. Аз и отец едно сме. Амин. За Украина, като се молеше, един пулка на тия все едно е тъглен от конели, от голове, само виждам пулка, кратко време е кланил. Разорава се почвата там за благовестие. Не знаеме какво става. Нали аз ще ти припомня, аз съм го казал много отдавна. Сънувах сън,
че върва по шосето при Горна Малина. Пред мен върви един генерал, обръща се към мен и казва: война. Това беше по време на комунизъм. И аз казвам: не може да има война. Защо? Защото Съветския съюз и Варшавския договор няма да допуснат война в България. А той каза: Варшавският договор ще изчезне, Съветския съюз ще се разпадне и Русия ще си има много големи грижи на изток. Обърнете внимание, на изток. Русия се насочва на запад, но не знае какво ще стане на изток. Русия ще си има много големи грижи на изток. Нека ми чуят братята руснаци, защото аз знам, че ме послушват. Моя телефон беше свързан с руското посолство и когато ние се говорехме с брат Лазар, те се обаждаха и вика: айде кънчайте наконец. Да чуят, че ще имат много големи грижи на изток, не на запад. Какво ще се случи, не знам. Ми ти видях там, че тайгата е горела. Те криеха. Тайгата горе, те крият, ама отгоре, нали, ги снимат с тия сателитите. Тайгата гори. Не знаем какво ще стане. Господ да ги опази, Господ да смири. Има много наши братя руснаци, има много наши братя и сестри. Украинци, наши братя и сестри, за които Исус е умрял. И тия хора, редно ли е сега едни срещу други да стрелят и да се трепат? Казвам ви един случай. Моя Вуйчо във войната с Румъния пленяват един румънец. Той се е предал румънеца и казва: аз съм християнин, не искам да убивам, аз съм християнин, не искам да убивам моите братя българи християни. Имам 4 деца, ето снимката, говори на български език и затова се предавам. Не желая да убивам. Командира казва на един войник: откарай го в обоза там при пленниците. Обаче той тръгва да го закара при пленниците и след малко се връща и казва: какво стана, бе? Еми, какво стана? Къде ще го карам? Светих му маслото, вика, отрепам го там и толкова. Абе, защо си го убил, бе? Той човек се е предал, бе. Не се убива пленник така. Защо си го убил? Да се научат, вика, да уважават България. И как се научат? И вика, след обед ние превзехме една височина, така окопали сме се във височината, превзехме височината и румънската артилерия започна да ни обстрелва. И командира веднага в окопите, ако падне снаряда там, където си в окопа, загубен си, но иначе те обаче започнаха да обстрелват не окопите, а скалите. Артилерията биеше в скалите и от скалите падаха камъни и цели грамадни камъни върху нас. И един камък го удари, вика, той да ето уби румънеца, удари го по главата, макар че е с каска, и той се изправи и почна да поскача като петел, вика, като заклан петел. Скача нагоре, скача нагоре и утихна. И веднага след смъртта на този наш убиец, българин, патриот, веднага румънската артилерия прекрати, като че ли Господ им е достатъчно. Веднага и командира станахме и той вика: видахте ли колко бързо го постигна Божието провидение? Колко бързо го постигна! Не посягай на невинен човек. И сега ние трябва да се молиме, там ще се избиват, ще ги пратат, мобилизират ги, пращат ги там, уния са ви врагове. До вчера са били приятели, беха една държава, Одеса, Киев, Москва, една държава. Сега стават врагове. По този въпрос моя дядо ми разказваше, те са били на фронта на заедно с гърците Балканската война. Тук се бият гърците, ние сме до тях и заедно срещу турците. След като стана примирие, изведнъж нещо се изпокараха управниците и казаха: гърците ни стават врагове.
Ние се изтегнихме, вика, на една височина там и нашия свещеник почна да кади, вика, и да се моли. Господи Боже всемогъщи, дай победа на българското оръжие. Обаче ние гледаме долу, в равнината, гръцката войска се е строила и там един свещеник каде и обикаля, вика, войските и той чете същата молитва. Господи Боже всемогъщи, дай победа на гръцкото оръжие. И той ме пита, дедо ми, вика, сега Бог кого да слуша? Гърците ли да слуша или българите да слуша? Кого да слуша? Тия две молитви отият горе и какво става? Унищожават се. Няма да чуе ни гърци, ни българи. Няма да чуе ни украинци, ни руснаци. Почнат и да се трепат, но да се молиме, аз това го казвам, защото знам, че хората си правят едни сметки, ама те излизат съвсем други. Това беше по време на комунизма. Нали, аз го казах това на нашето събрание. Тогава ме извика генерал Михов. И ми даде един клон, който идвал у нас. Кирчо идвал, може да помни. Некой друг, който имаше един клон с портокали на, на самия клон. И той ми каза, няма да има война сега в България. Бех в Турция. Министърът на отбраната откърши този клон и каза в уверена това, че турски войник няма да прекрачи границата на България. Имаше ли война с Турция? Нямаше. Ама когато Господ каже нещо, то не се отнася за утре и за други ден. То може да се изпълни след 50-80 години. Авакум мисля, че казва, пророчеството ще се изпълни, макар и да се забави. Нещо с мои думи го казвам. Пророчеството ще се изпълни, макар и да се забави. И затова да се молиме Господ да ги вразуми тия управници, да не, защото сега при една война, знаете какви са оръжията, масово изтребление, да ни опази Господ. Добре, искам и нещо друго да ви кажа, преди Панчо, извинава, че те държа. Вчера сънувах интересен сън, страшен и ужасен, но за мен е и радостен. Господ ми дава увереност, това, което брат Христо цитираше. Сънувам, че е страшно, станало някакво страшно наводнение. И много хора, много войници са си съвлекли дрехите и са ги сложили на ние толкова големи шишове и са ги прострали, да съхнат. А освен това, не знам защо и на такива шишове са наслагали перушина и сушат и перушина. И аз виждам, че те са увити тия шишове с сели, с дрехи или с перушина. И минавам между тия войници, и се изкачвам по едни стълби и отивам на втория етаж. Един от войниците, като ми виде и каза, о, ела ми, добре си ми дошъл на мене, вика, сега ще оправя. И взима един такъв железен шиш с перушината и вика, сега като те удара, ще те убия. Обаче от самите войници там, един така по-ячък го хвана така, дигна го и го удари го от земята и вика, не се занимавай с тия работи. Той обаче продължи. Като те удара, ще те убия. Като те удара, ще те убия. Сега сестра Снежана е тук и тя имала откровение, че двама стрелят по мене. Сега той пък ще ме удари с това. С железния намотан с перушина, железен прът. Аз му отговорих. Това, което ще спечелиш, като ме удариш, е, че всички хора ще те намразят. И сядам под един стълб, е толкова квадратен, не знам дали е дървен, дали е чамов, какъв е, поставен върху един такъв кръгъл камък. Седнах до камъка, облегнах си гърба на
хвална стълба и казах: чакам да ме удариш. И в този момент стана нещо, което става само в сънищата, нали? И изведнъж на 2 метра в ляво, 2 метра, 2 метра пред мене изникнаха и се изградиха едни стени от некакви такива скъпоценни камъни, които блестят и свестят. Заградиха ме и аз чувам зад стените: ще те удара и ще те убия, ще те удара и ще те убия, ще те удара и ще те убия. И така заглъхнах. Ако има тук между нас някой, който е мераклия да ме удари и да ме убие, да знае, че няма да успее. Ще стигне до там. Какво означава този сън? Господ ще издигне стени за всеки един от вас и ще ви опази. Не се бойте. Амин. Не се бойте, нали, на брат Иван майка му си отиде, на Николай майка му си отиде, но те преминаха, те отидаха на покой. Не е страшно там. Аз ви казвам, макар че хората не вярват, макар че казват, че съм имал видение, аз съм имал много видения. Тук не ми се дават видения, защото дават се на други, но като отида при някой се моля, едно, две, три, пет видения може. Некои си ги записват. Това, което се случи с мене, не е видение. Душата ми напусна тялото. И аз отидах, може би тия стени, които се изграждаха, беха от такъв материал на стъкленото море. Стъкленото море се намира под престола на Бога. Там под престола на Бога са душите на закланите заради Исус Христовото свидетелство. А тия, които посягат на християните, ще прочетем след малко да знаят къде ще се намират. Нали? За тех е приготвено огнено езеро. Огнено езеро. Но и на тех Господ дава шанс. На тех дава шанс да се покаят, да станат, да изпадат греха си, да кажат: аз бех тоя, аз извърших това и това. Тук, в това събрание, ето тук, в това събрание, дойде един милиционер на времето и каза: моля ми се, нямам покой, нямам спокойствие, аз убих човек. Тук на булевард Христо Ботев един мъж биеше една жена. И аз му казах: остави жената, бе, остави жената. Отидах при мен в Анагоз, така за рамото и му казвам: остави жената. И той се завърта и ми удари един песник, вика, и аз извадих пистолета и го застрелях. И се оказа, че този мъж бие жена си, която е хванала я в изневяра и я бие. След това така се е разбрало в съда и ме осъдиха. И излежах, но няма мир. Няма мир. Убийца ще бяга до гроб. Така пише Библия. Убийцът ще бяга до гроб. И затова тия, които ме простреляха, тия, които сега сестрата вика, че стрелят, тия, които сега викат, че те ударят с железния кол и ще убият, да знаят, че ще бегат после до гроб. А и да ме убият, какво може да се случи? Нищо. Тялото отива в пръста, душата отива при Бога. Няма нищо страшно. Но няма да стане. Може да бъде този, дето ми се заканва, че няма да му мине номера и само ще си чупи главата. Освен това, в Исус син Сирахов е записано: който яма копае, той сам ще падне в нея. Народа казва малко по-перефразирано: който гроб копае, сам ще падне в този гроб. Така че ако има такива между нас, дето продължават да кълнат, да се занимават, да се магиосничество и така, спирайте, защото ви чака страшна ужас. Панчо, казвай, ако имаш нещо. Така, за Цветанка. Да, има нещо за стар Цветанка. Чувам много хубава симфонична музика и после след това се моли Бог да присъства в събранието, тая музика продължава. По повод войната между, ако има такава, да. Виждам границите, пак така с телени мрежи обаче, един так върви да събори
мрежата, обаче спира, не успява и се запалва. Не знам, между другото, рече, но показва... ще се осуетат, може би, нещата. Може би ще се осуетат, може би има... Показаха по телевизията, че доброволци, момчета и момичета, украинци, показаха момичета дори. Сега са ги снабили с някакво английско оръжие, което един снаряд взривява те и 55 вехи ги прави на пух и прах. И тия момичета и момчета са заредени по границата, тръгнати танковете, ще горат. Ще горат, защото те са решени тия младежи да защитат свободата си. И не знаеме, не може да взимаме страна, но нашата страна е мир. Мир за Русия, мир за Украина, мир за Израел, мир за Египет, мир. Братете, не разбрах, дрехите войни са върху... Кое? Дрехите там след наводнението върху щикове ли са просети? Или върху щикове? Не, в такива железа, дълги железа, по 2 метра, като такова бетонно железо. Чух щик или щит? Шиш. Такива железни шишове, които са 2 метра. Нали? И той с това желязо, но той е увито в парцали, дрехи и перушина. Не знам защо перушина. И перушина. И с това желязо, ми се закамна, че като ми удари това желязо, ще ме убие. Но явно, че Господ няма да му позволи, ще издигне около мен щит. Ще ми защити. Така че да внимават тия, които се канат. Да. Но ще дойде време, Девид Улкерсън пише, че последно време антихристите така ще намразат християните, че ще полудеят, ще бъдат като луди, така, с такава злоба ще се нахвърлят върху християни. Така че трябва да очакваме гонения. Но Господ ще ни опази според силите. Не бойте се. Каквото и да правят, каквото и да вършат, Господ ще си опази своите си. Той си е дал кръвта, дал си е живота за нас и няма да ни остави. Няма да ни остави. Добре? Брат Петър, може ли да си послужиме с Захария 2:5? Аз ще бъда около него огнена стена и славата сред него да ще бъде. Това нали може да си го казваме и за нас? А това се отнася за Израел. Да, за Израел. Но се отнася по принцип и за новия Израел. Новия Израел е църквата. Фактически, нали, имаше такава организация, такава братство на времето, преди 9-ти България, Добрия Самарянин, и те проповядваха, че Бог е отвърлил Израел и си избрал друг народ. И този друг народ е България, българския народ. Нали? Ние все искаме да сме велики българите. И като че ли тия народи, които са велики, нещо печелят от това. Даже слушах някои от тия руските там управници казват, нашето заболяване на руснаците е, че искаме да бъдем много велики и си въобразяваме, че като сме много голема държава, много голема територия, сме по-различни от другите. Това не е най-големия грех. Това не е най-големия град, защото си въобразяваме, че сме повече от другите. С нищо не сме повече от другите. С нищо българите не сме повече от сърбите или македонците. И сега македонците са по-велики от българите и ние сме още по-велики. За кому е необходимо това? На никого. На никого. Но управниците ги правят тия неща. Аз като отидах в Египет и ги питам египтяни, защо се биете вие с евреите? Не знаете, че това е Божий народ. И те са християни там. Аз не знаех. Има 8 милиона християни в Египет. Ма вика, кой те пита, бе?
Товарате, вика, на ешелона и на камиона, карате там на фронта, въоръжавате ви, там ти е враг, стрели. Кой те пита? Това е войната. Кой те пита? Но какво трябва да правим ние, ако стане война от християни? Това, което моя братовчет ми е казвал, мой първи братовчет е бил командир на фронта. Вика, аз стрелях, но стрелях във въздуха, мой куршум да не убие човек. И сега спа спокойно. Да не убие човек. Защото той, който простреляш и убиваш некои, убиеш некои човек, и той има 3-4 деца и съсипеш живота му, защо? Защото бил сърба ли, гърка ли, румънеца, и какво като е? И той е човек. И затова да се молиме да го няма това зло, но Бог може да го допусне, защото той казва, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Извратено и нечестиво поколение. За да няма война, какво трябва да стане в България? Покаяние! Покаяние! За да не бъде унищожена Ниневия, какво трябваше да стане? Пост и молитва. Пожали ли я, Господ? Пожали. Пожали. Така и ние. Пост и молитва. Един ден пост, християни, патриарха трябва да излезне, или президента, и да каже: братя българи, атмосферата е много сериозна, дайте да застанеме един ден в пост и молитва за спасяването на България. Сега, между другото, извинявайте, че се удължавам, но това братство на добрите самаряни преди 9 септември са обикаляли от село на село и са събирали село, селото, и казват: да се молиме, идва голяма война. Преди Втората световна война отидат при свещеника, събират селото, правят молебен за защита на България. И между другото, България, знаете, Сърбия даде Югославия 2 милиона жертви. 1 милион и 800 хиляди. Българите не имаха жертви. Имаха такива отделни леци или някои други загинали. След като дойдеха братушките, нали, решиха, че българите трябва да вземат участие, и тогава вече загинаха около 30 хиляди българи. И аз съм свидетел, аз бех тогава на 10 години, на 11 ли съм бил, когато на един мой приятел докараха баща му от фронта, и знам какъв писък беше дома. Той имаше 4 деца и той човек го закараха на фронта и го докараха умрял. Това е войната. Така че внимавайте на коя страна. Ами, нека стане уния, нека да си вземат, нека да си направят, нека. Като кажеш нека, става съучастник. Християнина трябва да се моли за мир. Мир в София, мир в България, мир в Русия, мир в Украина. Мир, ако има някъде, мир в Гвинея. Или където има войни, мир. И така, християните трябва да бъдем какви? Посланници на мира. Посланници на мира. Аз съм ви казал това. Отивам в Лион, на гости, канат ме в една евангелска 50-та църква, дават ми думата, и аз излизам на авона и казвам: мир на Франция, мир на Лион, мир на църквата в Лион. И казвам: брати и сестри, мир вам, мир на домовете ви. Но ние трябва тази клонка на мира, маслинена клонка, да я посадим в дома си, в църквата, в предприятието, и да се стараем да живеем в мир с хората. И да я поливаме, тая клонка, да я насадим и да я поливаме. Защото един дом, като нема мир, какво става? Какво казва Исус? Дом разделен сам против себе си, какво става? Запустява. Страна, народ,
разделена сама против себе си, запустява. Запустява. И затова да поливаме тая колка, да се прихване и да я гледаме и да пазиме мира. И тогава пастира брат Жак каза: спри, брат Петър. Дигна една сестра и каза: брат сестро, стани. Тя стана. И той каза: брат Петре, преди да дойдеш тук, получихме информация от България. При вас идва един лъже пророк Петър Велев. Не му вярвайте! Не му вярвайте! И ние решихме да провериме тая информация. Като се помолиме на Бога и Той да ни отговори, да ти вярваме ли или да не ти вярваме. И се молихме: Господи, какъв е този човек Петър Велев? Лъже пророк ли е? Лъже учител ли е? Открий ни, Господи! И той даде видение на тази сестра. Кажи, сестро, видението. И тя каза: видях един човек, че се качи на авона, започна да говори и долетя един бял гълъб и кацна на авона пред него и в чопката си гълъба имаше едно маслинена клонка, но с коренчета. С коренчета. И ето ти сега говориш да насадиме маслинното дръвче. Какво означава? Че не ти, а Святия Дух ни говори да насадиме мира в домовете си и в сърцата си. Говори, брат Петре, прегърнаме, целунаме, вика, говори и кажи на тия българи, че са лъжци, които пишат, че ти си лъже пророк и лъже учител. Лъжци! А знаете какво пише за лъжците? Оние, които обичат лъжата, къде ще бъдат? Ще прочетеме накрая. Добре, заповядайте, сядайте, е тук има место, е там е местото свободно, заповядайте. Добре, да изпееме некоя песен. 833. Любовта Божия е. Цецка, тук ли си? Димчо Бонево. Няма кой да знае тук. Любовта Божия е. Много, много няма към нас. Тъй, щото ние не може. Да я изкажем в този час. Исус умря за мен и за теб на Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупил он грях. Исус умря за мен и за теб на Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупил он грях. Stop.
83-ти номер. Ела на вещио ми в пресвятата кръв на Христа. Само на него уповаш и бъдеш и ще станеш повяло сега. Как става умиване? Нали няма кръвта на Исус? Нали тя беше пролята преди 2000 години, там на Голгота, там беше кръвта. Но става умиване на човешкото сърце. Като човека дойде при Исус и каже: Господи, ето ми грешника, пълен съм с грехове, измий сърцето ми, измий ума ми, измий. Измий, очисти ме от всеки грах, от всяка неправда. Измий ме от наследствените грехове, от неправдите, от беззаконията. Измий ме, Господи, и ще стана чист, по-бял от сняг. 6-7-7. Go.
ide razna. Между двамата злодейци, там Христос ide разна. Евангелието от Йоанна, 6 глава. Исус им отговори и рече: не роптайте помежду си. Никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил. И аз ще го възкреся в последния ден. У пророците е писано: и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Това не значи, че Отец е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Той именно е видял Отца. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха манна в пустинята и умряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живият хляб, слязал от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите си запрепираха помежду си, думайки, как може той да ни даде плътта си да ядем. А Исус им рече: истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му,
не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреса в последния ден. Защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мен и аз в него. Както мене е пратил живият Отец и аз живея чрез Отца, тъй който мене яде ще живее чрез мене. Този е хлябът слязал от небето, не както бащите ви ядоха манната и умраха. Който яде този хляб ще живее вовеки. Това говори Исус в синагогата, когато получаваше в Капернаум. Тогава мнозина от учениците му, като чуха това, казаха: тежки са тия думи, кой може да ги слуша? Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му роптаят против това, рече им: това ли ви съблазнява? Ами ако видите Сина човечеци да възлиза там, дето е бил попреди, духът е, който животвори. Плата нищо не ползва. Думите, що ви говоря, са дух и живот. Но има от вас някои, които не вярват. Защото Исус отначало знаеше кои са невярващи и кой ще го предаде. И рече: затова ви казах, че никой не може да дойде при мене, ако му не бъде дадено от мой Отец. От това време мнозина от учениците му се върнаха назад и вече не ходиха с Исуса. Тогава Исус рече на 12-те: да не искате и вие да си отидете? Симон Петър му отговори: Господи, при кого да отидеме? Ти имаш думи на вечен живот. И ние повярвахме и познахме, че ти си Христос, Синът на Бога живи. Исус им отговори: не аз ли избрах вас 12-те, но един от вас е дявол. Говореше за Юда Симонов Искариот, защото той, бидейки един от 12-те, щеше да го предаде. Амин. Така може да се. Спираме се на тази 6 глава, защото продължават съпротивата срещу тези думи на Господ Исус Христос. И тия, които съпротивляват, не си дават сметка какво правят. Какво правят? И правят това, което направиха фарисеите. Защо? Ние сме учени, нали, че Исус е една безкрайна все упрощаваща любов, че Исус ще спаси всички човеци. Даже една книга ми подариха адвентистите, че Исус щел да спаси Юда Искариотски и така нататък. Който не яде моята плът, нема дел с мен. Който не пие моята кръв, нема дел с мен. Нема, не може, ние трябва да приемеме и тялото, и кръвта, и духа, и думите на Господ Исус Христос. И ето тогава, дори от 70-те ученици го напуснах. Тежки са тия думи. И днеска пастирите проповядат и казват: тежки са тия думи. Вие, вика, там, дето ядете плътта на Исус и пиете кръвта му, вие, вика, сте човекояци. Вие сте човекояци и не наричат човекояци. От всичките тия, които го слушаха, само 12 останаха да ядат тялото му и да пият кръвта му. Между тях беше и Юда Искариот. Между тях беше и той. След залъга влезна в него Сатана и отиде и го предаде. Ние ще продължаваме да изповядваме, че на Господната трапеза ядеме тялото Христово и пиеме кръвта Христово. Как става това? Не знам. Не знам. Аз питам тия пастири, които говорят, че сме човекояци.
А вие като се молите кръвта на Исус да ни изми и да ни очисти, как ви измива? Отивате ли до Голгота? Наточвате ли си там едно канче кръв и се измивате с нея? Това ли искате? Да видите кръвта и да си умиете главите с кръвта на Исус? Става ли? Ме става! Става, аз съм го опитал. Сигурно и вие сте го опитали. Когато се молим за прошка на греховете, измийни с кръвта си Господ и Господ ни умива. Защо? Защото Той се принесе в жертва на Голгота и Бог Отец гледа на тая кръв, на тая Негова кръв. Как става при въплощението на виното в кръв и на хляба в тяло? Не знам, но го вярвам. Вярвал го е Мартин Лютер, вярвал го е Цвингли, вярвал го е Калвин. Вярвали са го и те твърдат. Калвин казва, що за глупост е това? Дали да не се вярва? Това ние пиеме кръвта на Исус. Мартин Лютер казва, заедно с тази капка вино аз взимам кръвта на Господ Исус Христос в тялото си. Мартин Лютер го казва, нали сте протестантски пастири, последователите на Лютер? Защо сте отстъпили и казвате не е вярно? А какво пиете? Еми една капка вино, една глътка вино. Една глътка вино, настава глътка вино, пиеме или спасение, или осъждение. Защото който яде и пие, без да различава тялото Христово, яде и пие своето осъждение. Така казва апостол Павел в 11 глава към 1 Коринтин. Как така яде и пие от някакъв символ своето осъждение? Сестра Мария Илцева се парализира. И аз се молих, Господи, защо тая мила сестричка се е парализирала? И сънувам сън, че се намирам в църквата Света София. И тя се е наредила там, момента в съна ми се показва причастието. Наредили са един след друг и свещеника ги причастява с кръвта и тялото на Господ Исус Христос. Сестра Мария взима, но до свещеника, от дясната му страна, на 2 метра от свещеника, стоеше един ангел около 2 метра. И когато човека вземаше от кръвта и тялото на Исус, ангела го благославяше и той си отиваше. Но когато дойде сестра Мария, той я докосна с пръст тук от дясната страна в преврата, докосна и тя пада и се парализира. И тогава Господ ми каза, болна е, защото с нощи е пила от бесовската чаша, и днес пие от Христовата чаша. Нали, това е символ, това е капка вино. Може ли от капка вино, от една глътка вино да се парализираш? Може, защото пие своето осъждение. И аз отивам и казвам, сестра Мария, какво си направила? Това е това. Сънувах такъв сън за тебе. Вярно е, брат Петър. От любопитство отидах на спиритичен сеанс. Да видя какво става на спиритичния сеанс. Ма ти не си ли наясно, бе? Ти си просветена жена, бе? Ти си, между другото, мъжа и беше капитан първи ранг или втори, или какви рангове са там, не знам, но командваше флотилия. Капитан. И той вярваше. И тя вярваше. И тази жена до края на живота си остана парализирана. Не може да се пие от бесовската чаша и от Господната чаша. Ако това не е кръвта на Исус, тогава какво е? Какво е? Вино. Молихме се за една сестра. Нейния съпруг беше пък летец в гражданска авиация. Тази жена се парализира, не се парализира, но беше болна, тежко болна и един месец постим и се молиме, постиме по един-два верижен пост, кой колко може, няма и царен. И тогава аз започнах да се моля за нея. Господи, защо тази сестра не я и царяваш? И Господ ми отговори, защото е изплюла кръвта ми. Чуйте ме, пастири!
защото е изплюла кръвта ми. И аз отивам и казвам, сестро, какво си направил? Ами вика, имаше грип. И отидах да си причистя в Александър Невски. И свещеника казва, брати и сестри, в тая чаша се намира кръвта на Господ Исус Христос, заедно с това вино. Тук е кръвта на Исус. Не може никакъв бацил, никаква бактерия да се докосне до кръвта на Исус. Когато ви причистим всички вас, в чашата остава вино. И това вино ние свещениците след това го пием. И ако има тук 5 души болни от грип, би следвало всички свещеници на другия ден да сме болни. Но никой не се разболява. Не се бойте, не се плашете, това е кръвта на Исус. Ако вика не беше го казал, аз щех да се причистя без проблем. Но след като ми каза, че има болни от грип, вика, аз се оплаших и дявола почна да ми втълпява в главата. Сега ще се разболееш, сега ще те хване грипа. Отидах, вземах го в устата си, излезнах, вика, от Александър Невски и го изплюх върху стената на църквата. Чувате ли? Какво е изплюла кръвта ми? След като изповяда, нали, тоя грех, ние се молихме много усърдно за нея. Тази жена беше и церена, слава на Бога, беше по-добре, но вече знаеше. Какво е направила? Изплюла е глътка вино ли? Не. Какво е изплюла? Кръвта. Кръвта на Исус. Разберете ме, чуйте ме. Вие, които говорите, че ние сме човекояци, като пиеме кръвта на Исус. Да, докато съм жив, да съм жив и здрав, да съм на себе си, ще пия от тая кръв, защото знам, че тя дава живот в мен. Дава ми сила, дава ми живот, дава ми... И имам тая увереност, нали, че Господ ще ни опази и защити. Амин. И ще ни опази и ще ни защити. Затова не се колебайте, но ако вчера сте пили от бесовската чаша, ако вчера сте ходили на Врачка, ходили сте при Ванга, ходили сте при Петър Дъров, на него някой последовател да ви гадае, защото дъровистите имат такива дарби на ясновидство, а и хората събират, хората и ги лъжат, по-добре не участвайте. Или ако участвате, изповядайте го предварително и кажете: съжалявам, Господи, вчера извърших такъв и такъв грях. И затова апостола казва, да изпитва човек себе си. Да изпитва човек себе си, дали е във вярата, дали вярва на думите на Исус, дали вярва на тия думи, това е моето тяло. Неговото тяло и неговата кръв беха принесени в жертва на Голгота на кръста. И през тая жертва Господ гледа нашите грехове, когато отиваме при Исус, когато отиваме при Бог Отец. Тогава, когато ние отиваме при Него и се молиме, Той поглежда на нас през кръвта на Исус. В противен случай ще трябва да ни унищожи, ще трябва да ни изгори поради греховете ни. И тая кръв е омилостивителната кръв за всеки християнин. Затова не се плашете, не се бойте, а повярвайте на думите на Исус, че пиете Неговата кръв. Как става това, не знам. Аз ви казвам, един път, когато подслужвахме на Боли на Ливада и от чашата се плесна върху ръката на брат Антонио. Не знам дали помните. Помни ли някога? И брат Антони му каза, цяла седмица после ръката ме болеше тук и гореше, все едно съм изгорен.
може ли от вино да те боли и да си изгоре? Друг път аз имах видение, че една тънка струйца кръв от небето се влива в чашата. Влива се от небето в чашата. Как става? Не знам. Ама вярвам, защото когато викам, Господи, изми ме с кръвта си, вярвам, че Той ме измива с кръвта си, изми сърцето ми и Той ми измива. Трябва да умием сърцата си в кръвта на Исус. И ние ще се молим, всеки който пристъпи, който вкуси от тия дарове, както ги наричат, нали, защото това е дар за нас, християните, и тялото му, и кръвта му, ни е подарък, дар, за да можеш чрез тази кръв и чрез това тяло да има в нас живот. И вие, които го взимате, които го взимаме, Исус ни обещава и ще ви възкреся в последния ден. Това е, което ни спасява. Вярата, че биваме спасени чрез жертвата на Господ Исус Христос. И ние ще прочетем и по-натам и ще видим, че преди това Исус говори и казва, който вярва в Сина, има вече живот. Който не вярва, е вече осъден. А който повярва и се кръсти в Марка, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. И тук имаме проблеми, какво да правим с тия, които не вярват. Да се молим ли за техното изцеление? Да се молим Господ да покаже милост, но изцеление няма да стане, ако не повярва. Защото такова учение се проповядва. Вярва, не вярва, Господ е милостив, Господ ще ни изцели. Господ ще ни изцели. Неговите думи са такива. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва, е вече осъден. Който заявява, че не вярва в Исуса Христа, той вече е осъден поради тая декларация. И затова е важно, когато ни питат, да бъдем готови да дадем отговор на тия, които ни питат. Да дадем веднага отговор. Вярвам, Исус е Син Божий. Моя живот е свързан с моя Господ и Спасител. Когато ме разпитваха в Държавна сигурност, казах, какво е за тебе Исус Христос? И аз отговорих, Исус Христос за мен е смисъл и съдържание на целия ми живот. И те си изсмяха следователи. Ха-ха-ха! Исус Христос бил смисъл и съдържание. Да, господа следователи. Да, другарю майор Никол, без Исус Христос съм загубен. И той много добре знае, много добре знае колко пъти Петър Велев щеше да го няма, ако го нямаше Исус Христос. И той трябва да знае, може и той да е той, дето иска да ме удари с желязото, защото не ми се даде образа му, но той ми каза, приготвил съм ти 7 години затвор. 7 години! Защо? Какво е обвинение? Дейност против държавата. Минаха 5-6 години и майор Николов го вкараха в затвора за дейност против държавата. 5 години го осъди. Говоря ви тук в Божия храм. И той още не е видял, още не е разбрал, че не се рита срещу ръжен. Че не може да се рита срещу ръжен. И ако не е той, до сега, колко пъти, една сутрин, сега научавам, че има специална лаборатория, където произвеждат храни, за да тровят някои хора. България има такава лаборатория. Отровни храни. И аз сънувам сън. Не влизай в никаква сладкарница, защото вземаха решение да те отровят. И аз не влизам в сладкарница. Но преди да си тръгна от работата, един колега идва и казва, бай Пешо, беше през лятото, много голяма жега, искаше и да пиеме тук в лавката по една вишна. Викам, добре, там ще черпиш. Изпих вишната и като си привях в кръсти, като ми среза стомах, почнах да си тръшкам. Сложи ли се отрова в вишна? Господ ме и цели. Благодаря на Бог. Но какво трябва да правим, когато ни канат и ни черпат? Помолете се, а аз не се помолих. Защо? Защото беше много горещо и бях много жаден.
Ма нищо, че си жаден бе, помоли се Господи, освети тая храна, освети тая, това питие. Да не говоря и за други случаи, и той, нали, Никола ги знае повече, по-добре от мен и знае, че нищо не се получава. Защо не се получава? Защото кръвта на Исус Христос поставя ограда между мене и Него, между мене и уния, които ме кълнат. И затова аз приемам тая кръв за много ценна кръв на Исус, която е за спасение на целия свят. Но тук ние прочетахме, че Исус казва, Господ казва, никой не може да дойде при Него, ако го не привлече Отец. И затова всички вие тук, които сте дошли при Него, не при мен, а при Него, сте привлечени от Исус. Той ви е привлекал. Той ви е привлекал и ви е представил пред Отца. Той ви е привлекал. Аз знам, че не вярват и говорят Петър Велев, имал видение, той си въобразява, че е ходил на небето. Ходил съм, да. Ходил съм и съм видял нещата. Видял съм стъкленото море, което е под престола на Бога. Стъпил съм там на стъкленото море. Когато си отидете от този свят, ще стъпите на това стъклено море. Дай Боже, там да стъпите. Защото до стъкленото море има една бездна и там много хора падат в бездната и отиват в бездната и оттам излизане няма. Но за да стъпим на стъкленото море, трябва да си оправим живота. Трябва да си очистим мислите, сърцето, отношенията, да нема вражда в нас, да нема омраза, който мрази брат си и човековиец. Небето нема да влезат човековиеци. Който мрази брат си. И така ние вярваме, че заедно с това вино пиеме кръвта на нашия Господ Исус Христос. Заедно с този хляб ядеме Неговото тяло. Това е тайна. Има много тайни в живота на християните. Кръщението е тайна. Какво става, когато един човек се кръщава? Сега, как да мълча, като слушам един пастир там на Бачо Киро и казва, ами те православните, вика, ги къпат, те не ги кръщават. Те ги, вика, къпат там. Така ли е? Вие така ли сте кръстени? Укъпани сте и айде. Малко сапони, те укъпани. Отричам се от Сатана. Отречени се от Сатана. Отрекох се от Сатана. Съединяваш ли се с Христа? Съединявам се с Христа. Съедини ли се с Христа? Съединих се с Христа. Какво значи това? Знаете ли какво става в духовния свят? Какво става тогава? Твоето име се записва в книгата на живота. Отрекал се от Сатана, съединил се с Господ Исус Христос. Съединил се с Христа. Кой има право да яде от хляба и да пие от чашата? Затова, който яде този хляб и пие чашата Господня, недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господня. Виновен ще бъде срещу тялото и кръвта Господни, а не срещу виновен срещу символи. Но нека човек не изпита себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Да изпита себе си, във вярата ли си? Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихте изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. Ако бяхме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А видейки така съдени от Господа се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно с света. Защото, брате мой, кога си събирате на вечера, чакайте се един други. Ако пък някой е гладен, нека яде вкъщи, за да се не събирате за осъждане, а останалото ще надра кога дойда. Ето тук на това искам да ви обърна внимание, защото се проповядва и се казва, трябва да се вземе, когато сме в пълен пост. Нали? Трябва да сме постили 1, 2, 3 дена или 10 дена в православната църква. А тук апостолът казва, наяжте се и тогава участвайте.
освен това, чете вечер, какво е станало. А след вечерата Исус взе хляб, поблагодари, разчупи и каза: вземете и ящи, това е моето тяло. След вечерата. Затова не е толкова страшно и не се плашете, че сутринта сте закусили или сте пили едно кафе, или сте пили лекарство, защото аз знам, че ако отидете при някой за причастие и кажете: аз имам високо кръвно и сутринта вземах хлобазелин малко с вода, а не може. Щом си пил, не може. А тук казва: наящи се и тогава участвате. Така че не се страхувайте. Задачата на дявола е да не участваме. Сатана е бесен от това, че ние участваме, че ние пиеме кръвта, че ние ядеме от тялото. Защо? Защото ставаме недостъпни за него. Тогава Христос започва да живее в нас. Чрез своя дух, чрез своето слово. И затова той прави всичко възможно да не участваме, да се изпънеме, да се изкараме в трамвая или некъде, нещо или с някой предния ден, да стане нещо, че да не участваме. Това е негова работа, не е на Господ това работа. Та той казва: вземете, разделете я помежду си. Вземете, разделете я помежду си. Сега има такива учители, които са наредили причастие да взимат само пастирите. Това са йеховистите, няма защо да ги крием. Те казват, че причастие може да взимат само пастирите. Това се отнася само за апостолите, само за пастирите, а не за народа. Исус казва: вземете, яжте от нея всички, вземете, разделете я помежду си. Само за пастирите ли Исус умря? Само за пастирите ли умра или само за пастирите беше разпънат? За всички. Тая кръв е кръвта на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на целия свят, на всички човеци, живяли преди Него, живяли по Негово време, живеещи след Него живяли и сега живеещи, тази кръв е достатъчна за греховете на целия свят. И ние да благодариме на Господ Исус Христос, че ни е привлекал към себе си, че ни е отворил ума да разбираме писанията, това, което четеме, да го приемаме, да вярваме, за да може да имаме вечен живот. И така ние ще пристъпим след малко, но преди това ще се молиме. Тук има само една бележка. Ние се молиме за по един малък списък тук. Тук ни брата и сестри са оставили още един голям списък. Но преди това ще трябва да направим едно отричане. Сега аз ще ги прочита, след това ще направим едно отричане по мирния договор, това късо отричане по мирния договор. Ще печатим и сега мирни договори, ако ще Господ, с някои малко допълнения, някои неща беха печатарани, ти там редакторите беха изфърлили, други прибавили, трябва да се чете така както е, нали? В мирния договор са описани много грехове, те не са измислени, те са взети от Библията. Разбира се, добре е, когато човек изповяда, да изповяда смъртните си грехове, да не занимава хората с несмъртни грехове, с дребнави неща. Нали? Казвам това, защото чух по телевизията Боян Сароев, свещеник в къде беше Кържали, и казва: правят едни списъци по половин час. С това се скарал, но не му казал нещо, но това тия работи не занимавайте нито Господ, нито свещени. Нито брата или сестрата, който изповяда смъртни грехове, грехове, които те вкарват под проклятие. И сега, не се заблуждавайте,
че след като един човек е новороден и кръстен Святия Дух и той говори на езици, вече няма никаква опасност за него. Няма никаква опасност. Има опасност. Ако този човек, който е кръстен със Святия Дух и говори езици, или има дарба на видение, откровение, или изцелителна дарба, или каквато и да е дарба, ако той се отклони, отклонява се за погибел. Какво пише там, сега има спорове, дали това е написал апостол Павел, посланието към евреите. А праведният чрез вярата си ще бъде жив. И това го има на много амвони. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но това е половин стих. Не се говори за другата половин. Но ако се отклони праведният, не грешник, ако се отклони, отклонява се за погибел. Ако се отклони, отклонява се за погибел. И затова, когато един праведен човек, който е новороден, кръстен и така нататък, се отклони и крие греха си, той се отклонява за погибел. И какво трябва да направи тогава? И това, което казва апостол Яков. Т.е. което казва Святия Дух чрез апостол Яков. Защото хората казват, не, православните и католиците се изповядат. Ние, протестантите, не се изповядат. Като не се изповядате, ще пъшкате. Ако се изповядате, ето аз съм свидетел 19-та година, 20-та, 21-та, 22-та, беха изцерени около 20 души от рак. И всичките тия 20 души от рак изповядаха, че са извършили смъртни грехове. Пред мен изповядаха смъртни грехове. И Бог ги изцери. Ония, които излагаха, си отидох. Но след като са изцерени, те трябва да стоят в истината. И ако сгрешат, да бързат да изповядат смъртния грех. На най-близкия, на това, който ти има доверие. Извърших това, направих един коси. И Господ те изцера. Иначе демона на рака, аз съм абсолютно сигурен, че е демон. Защото съм го видял на много пъти. Димитров, мой колега, Митра, от Огорелица една жена и царена от рак, Павлина Барковска, Савка Шипкова, хора, които беха и царени от рак, едни беха 2, 3, 5 години, беха здрави, 10 години, Савка Шипкова. И когато се грешиха, Павлина Барковска започва да разказва виц против Бога и на другия ден падна и след няколко дни си замина. Не може, Бог те изцерява и те връща от смърт в живот и ти разказваш вицове против Бога. Къде си тръгнала, бе, жено? Къде си тръгнал, бе, братко? Къде отиваш? Трябва да устоим до край. Тръгнем ли, отклоним ли се? Тръгнем ли по къла на тия безбожниците, които хулят Бога, вършиме грехове. Трябва да изпадаме греховете си. Някои църкви казват, трябва да бъдеш новороден, трябва да бъдеш кръстен със Святия Дух, за да вземеш Господна трапеза. И при нас дойдоха две сестри, да бъде на ливада. Бехме и те казват, брат Петре, повярвахме, слава на Бога, Господ ни изпълни със сила, даде ни уверение, че ни е простил греховете. Вярваме, че сме новородени. Новородени. Но когато дойде Господната трапеза, брата, който раздаваше хляба, дойде при мен и казва, говори на език. А аз не мога, нямам такава дарба да говоря на език. Кръстена ли си след? Не съм. Няма. Няма за тебе. И ние бехме много наскърбени. Две сестри. И отидахме в един дом и се молихме, молихме, часове се молихме и Господ ни даде тая дарба да говорим и на език. И след това отидахме, разсърдихме се на Божия църква и започнахме да ходим в Баптистската църква. И когато дойде време за причастие, брата, който разнасяше хляба, казва, говорите ли на език? Да. А, не може, за вас няма причастие. И те двете седат на първия ред и какво да правим, брат Петре, какво да правим?
Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Имаш ли увереност, че Бог ти е простил греховете? Имам. Вярваш ли, че Исус е възкръснал? Вярвам. Взимай, сестро, говориш или не говориш на език? Съжалявам, братя от Божия църква. Не всички човеци говорят езици. Казва го писанието бе. Апостол Павел го е записал в Коринтяните, 1 Коринтяните, 12 глава. Всички ли говорят езици? Всички ли са апостоли? Всички ли са пророци? Всички ли имат видение? Всички ли? Не са всички. Един е око, един е ухо, един е крак, друг е ръка, друг е пръст. Дали? Ние сме различни тяло Христово. Но добре е човека да е новороден, т.е. да има увереност, че са му простени греховете. Само че тук трябва да кажа две думи за новорождението. Повярва някой човек, заведат го на църква или в някой дом и викай сега тук. Кръсти, прости, кръсти, прости, кръсти, прости, за да проговориш на език. Или кръвта, кръвта, кръвта. Той вика, вика и нали, почне да говори. И слава на Бога, Бог го кръсти Святия Дух, слава на Бога, този човек е новороден. Ама този човек продължава да се напива. Този човек продължава да изневерява на жена си. Този човек се кара и греха е в него. Не е новороден. Това нещо не се нарича новорождение. За мен това нещо е аборт. И тия хора не могат да устоят след това на изпитанието. Така ли се ражда? Жените, сестрите знаят. Може ли като дойдеш на четвъртия месец да кажеш, днеска искам да рода? Ще родиш ли? Еми може да родиш, ама детето може да умрело. Макар че в Ездра 3 глава казва, че ще има жени, които ще раждат на четвъртия месец и децата ще остават живи. На ковьости, какви е там, вие знаете. А ще дойде това време, ще стане. Ама ако е на третия месец, няма да стане. Нали, няма да стане. Той човек трябва да повярва. Той трябва да разбере какво представлява вярата в Исус. Какво представлява вярата в Исус. И затова тия хора не могат да устояват. Не могат да устояват и като дойдат съблазните, идват шамарите, защото след кръщането идват изпитанията. Така беше с Исус. Така ще бъде и с мен и с теб. Така ще бъде. И затова не насилвайте хората. Говорете им. Така ли става? Насееме житото, забраниме го отгоре и на другия ден отиваме и викаме, абе защо не е никнало това жито бе? Или мине един месец, то е никнало, ма е толкова, айде да го береме. И какво ще обереме? Трева. То трябва да си порасне, да си озрее и тогава да се обере. Тогава да се обере. Не насилвайте хората. Особено това става, когато някои родители или синове и дъщери искат баща им да повярва и го натискат, насила го кара, ма не, ти трябва да правиш, ти трябва да правиш. Чакай бе, полека бе, кажи му, поговори с него, искаш ли да повярваш? Ето, да, има и такива моменти, когато става веднага след като е повярвал. Ама душата е готова, то отдавна е посято семето в тая душа. Когато аз бех кръстен, али проговорих на език, хората, които беха около мене, и аз почнах да говоря на някакъв неразбран, на най-различни езици, като че ли е китайски, японски, испански, не знам, най-различни езици. И тия хора там казват, ха, това вчера дойде, вика и сега проговори. Ние вика по цели нощи, постим и се молим по цели, викаме, вика и не получаваме, това вчера дойде, вика и сега проговори. И сестра Мара се обади и казва, а на сестра Мара Димова и викаха, тя не е добре. Защото тя се обаждаше така от време на време и обаждаше се и затваряше устата и на пастири и на всеки. И така, знаете ли защо е така? Защото вие не сте се очистили от греха. А за да се очистите, трябва да викате нея една нощ, две нощи.
а тая душа е готова. И то беше така. Когато аз повярах, първата ми работа беше да се справя с греха. Първата ми работа беше да се изправя с цигарите. Не може. Ние знаеме хора, идват синове, дъщери, на пастири, папкат си цигарите, взимат наркотици и викат, ние сме новородени. Не сте новородени. Щом нямате власт да фърлите цигарата, не сте новородени. Разберете го това. И благодаря на той покоен пастир Манолов. Господи, освободи ме от тая смрад цигарите. Не искам да пуша. Обаче фърля цигарите, отивам на работа, мина някой, Бог прати някой директор. Петре, здравей, как си? Запал една цигара. И аз, за да не обида директора, взема цигарата и я запал. И като я запала, после и да те си купа. И този брат Манолов каза така, едни младежи, дошли при един пастир и го питат. Грях ли е да се пушат цигари? Той е казал. В Библията нищо не пише по въпроса за цигарите. А, благодаря. А да се играят карти и за картите не пише. Тръгнали младежите и казали, благодаря ви. И той е казал. Момчета, може ли да ви попитам нещо? Може, да. А вие християни ли сте? И да, ние сме християни. Вярвате ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярвате ли, че е роден от Дева Мария? Вярваме. А вярвате ли, че е възкръснал? Вярваме. И вие сте християни? Да. А бихте ли се представили, виждали ли сте Тайната вечера, картината? О, да, виждали сме Тайната вечера. Е, бихте ли си представили Тайната вечера? Исус Христос и апостолите запалили цигари и играят карти. Не става някак си, не може апостолите Исус да играят карти и да пушат цигари. Е, ако сте истински християни, трябва да знаете какво правите. Значи трябва да приличате на Христос. Трябва във вас да се отрази Христос. Това ми беше последната цигара. Благодаря на Бога. Той освобождава. Той освобождава. И когато и други неща, които се оттърсих от тях, оттърсих се от тотото, знаете ли, играх на тото. Тотото е грях, разберете го. Това е грях. И знаете ли защо играех? Защото ми се падаха четворки. И когато казах, вижте колко е коварен лукавия. До тука, аз съм християнин, тото, до тука съм с тебе. Ти си идол, на който се кланят много българи, аз съм до тука с тебе. Обаче, играй с едни и същи числа. Рождената ми дата 15, 43 номер, живеех там на 43 номер на улицата Константин Фотинов, бех сеги едни и същи числа. И пиша, от миналия тираж стои там на масата, не е имало нищо. Но, като мина тиража, реших да ги проверя. Пет числа са излезнали. Пет. Отивам в работата и викам, абе, явиш ли тук дали нещо не е излезнало? И тогава видях как преглъщат, видях завистта в очите на хората. Видях завистта в очите на хората. Ей, петица, шефове, началници, бай Пешо е спечел петица, вика, носът, фиша, разнасам го там. И ме гледат, ама ме гледат с завист, бе хора, е така, ама злобеят, защото съм спечел петица. И сестра ми научила, че съм спечелил петица, стигнал и до там. И тя, слава на Бога, Бог е милостив. Вика, милостив, ама фиша, викам от миналия тираж. Разбирате ли какво прави дявола? Идеали ме, ако беше го познал, щеше да спечелиш. Айде почвай отново. Почвай отново. Разбирате ли? Трябва да се очистиме от тия неща. Не дейте да си играете с огън. Аз знам, че много християни тичат на какво беше някакво футболно нещо, имат тото някакво. Братя, мои сестри, хода, там играят тото.
Олтаря. Не може да играме олтаря. Не може. Не може. Късмет. Брат Христо, пратиха ли ти това за късмет? Късмет е демон. Арабска дума и са присвоили името на Молох. Молох. Молох, късмет. Нали, ние ще го разпечатаме. Да знаете, не го употребявайте. Хората си пожелават късмет. Каква е историята с този демон? Имало един демон, при евреите е Молох, при езичниците е късмет, има си специален паметник, специален паметник на този късмет, този демон. Пред него обаче има жертвеник и ако една майка иска тя и семейството да имат късмет, занася детето си и го слага там в огън. Това, което Бог говори, че това са го правили тия хананските племена и което е мерзост пред Господ. И хората не знаят. Пожелавам ти късмет. Късмет. Ние разбираме успех, късмет. Нещо да кажем, Господа те благослови. Толкова е трудно, братко и сестро, като се чуеш с некои и кажеш, брат Христо, Бог да те благослови. Брат Панделей, Господа те благослови. Ами, късмет. Откажете се от тая дума късмет. Разберете го, това е езичество. Очиствайте вярата си от езическите суеверия. От езическите си суеверия. Сега, също така, аз знам, че някои ме слушат, православни християни. Какво правят те на бъдни вечер? Късмет. Една питка и в нея една пара. У кого ще бъдат парите? Нали? И на който се паднат парите, той се радва. Е, парите са у мен. Парата тая година ще има много пари. И какво ще имаш? Късмет. Късмет. А на... Къде беше? На Василов ден, на 1 януари, се прави баница с късмети. И в тая баница се слагат пъпки от дрян. И ако хората на село имат 10 кокошки, значи убиват 10 пъпки в една такава коричка и тя се пече там и късаш ти и намираш кокошките. И трябва през годината да храниш кокошките, за да имаш късмет. Другия намира дали кравите, другия намира овцете, другия намира ралото, другия и така е било останало традиция на село в българската традиция. Прави се и в града. Трябва да спре тая традиция. Аз не съм против православната църква. Който е против православната църква, той според мен не е българин. Защото Кирил и Методий са какви? Православни. Отец Паисий е православен, Васил Левски е православен. И така нататък. Но тия идоли трябва да спрем с тях. Ако искаме да бъдем, ако искаме да бъдем в вярата, ако сме ги правили до сега, трябва да ги спрем. И не се поздравяйте вече с късмет. А се поздравяйте. Господ да те благослови. Мир да ти даде. Да те пази Господ. С Бога напред. И така нататък. И така. Това е, което имаме, да ви кажем, има и други неща, пазете се от идолопоклонство, много ви моля, защото сме свидетели, някои хора отиват при Ванга, лежат на гроба и там, и после ги нападат бесовете и те се чудят какво да правят след това. И питат откъде ми дойде това зло, от там, от гроба на Ванга. За съжаление, некои чистилци вече около 1,5 милиона, а може би и 2 милиона българи са се осквернили с това капище в рупите. Това капище, на което на мястото на Света Богородица е изрисувана... Знаете? Мешка Робева.
Днешка роба е моето уважение като шампион по художествена гимнастика, треньор по художествена гимнастика, но може и тя да вземе мястото на майката на Господ Исус. Там ли е място? А Ванга до нея. Затова нямате работа в тия капища, стойте настрани. А ако сте ходили, изповядайте се и кажете, ходих при Ванга, молих се на гроба й, Господ да ми прости. Имам книга на Ванга, изсвърли от дома си, изсвърли я. На мен ме обвиняваха, едно от обвинението е против мене, където ме обвиняваше майор Николов, проповядваш религиозна омраза. Викам, срещу кого съм говорил и съм говорил омраза? Срещу Ванга. Срещу Ванга. Викам, аз не говоря срещу Ванга, а предупреждавам хората да не ходят при Ванга, защото след това оттам тръгват към психиатрията. Е, как така? Ами точно така. Аз ги предупреждавам хората. А вие, Ванга си я направете и си я канонизирайте за светица. Това, което съм чул, ще го повтарям, за да може да го запомните всички. От устата на Господ Исус Христос чух тия думи. Между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем различни и противоположни неща. На атеистите и на антихристите Ванга не им пречи. Но аз им преча. Аз им преча. На комунистите, на антихристите, на атеистите Ванга пречели. Не им пречи. Но Исус им пречи. Защо им пречи? Защото им казва: лицемери, рожби ехиднини, змии, как ще избегнете осъждението в гената? Как ще избегнете осъждението? Това им пречи. Защо? Защото Господ иска да се покаят. Да не лъжат. Да не ни лъжат със светло бъдеще, когато става бъдещето, особено когато става тъмно. Сега не знам дали чухте, една показаха, някаква жена ли там, не е горила никакъв ток и е дошло съобщение за 200 лева за ток. За 200 лева ток, а тя не е палила никаква лампа. Е, станало е грешка. Ама знаете какво става сега и с тока, и с... Добре, сега ние ще се молим за болните, като е добре след това да изповядаме един по един, или да го направим сега, да се изправим. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божият Син, че Ти си Божият Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, съжалявам за всичко, което съгреших, съжалявам за всичко, което съгреших, волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Били те живи или мъртви. Били те живи или мъртви. Господи, обичам и почитам моите родители. Господи, обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. И прародители. И прародители. До четвърта и десета рода. До четвърта и десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. И от пороците им. И от пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. По
Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на кръста. Защото ти като увисна на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Заклевания. Заклевания. Прокоби. Прокоби. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Разруши ги, Господи. Разруши ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че като дойде Божия син. Че като дойде Божия син. Ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Ела, Сине Божий. Ела, Сине Божий. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в църквата Христова в България. И разруши делата на дявола в църквата Христова в България. Разруши делата на дявола в управлението на България. Разруши делата на дявола в управлението на България. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Амин. Амин. Сега ще се молим и ще чета тия. Господи, молиме ти за брат Явор, който живее в САЩ, за неговото момче Филип, който има демонични атаки. Развържи, освободи и цели това момче Филип, но помогни на майка му и баща му да огледат дома си и ако имат окултна литература да изгорят. И ако са вършили окултни грехове, да ги изповядат. Благослови и другия му син Еди и дъщеря му Лина и съпругата му Ени. Молиме те за сестра Галина и семейството й, за Анастасия, Микола, Маргарита, Георги, Радосвет, Нарантуя, Кирил и Галина, Пабай. Милост, Господи, за Александър, брат на сестра Гинка, за пълно изцеление. Тук ли е сестра Гинка? Нема я. Тук е. Добре ли е? Слава Богу, да. Слава Богу. Само че още с говор не е. С говор още не е напълно.
Какво казва? Говора. Още говора да се оправи. От инсулт. Е получила инсулт, сега говора да се оправи. Молиме те за Мартин. Освободи го, Господи, от цигарите и от наркотиците. Амин. Ето едно момче, което се отклони от пътя на истината и сега има проблеми. Сестра Верка, разреши всичките здравословни проблеми. Амин. Весела, запално и царение след операцията от рак. Ели, Христо, Бойка, Весела, Мария, за работа. Жулиета и царение на гърба и кръста й. Молиме те за сестра Сена, възпаление на очите и молиме те за пълно и царение на майка й. Молиме те за Илия, проблеми с простатата. Имаше някакво откровение, че трябва да спре лекарствата, защото става нещо, може би лекарствата нещо да лекуват, увреждат, но сигурно го е страх. За Ели Димова и царение от епилепсия. За Мария съвършено и царение утвърждаване във вярата. Семейство Милеви, Спасови, Димови за покаяние и спасение. Александър за нов дом. Игор, покаяние и спасение. Мария Иванова от Елин Пелин. Златомир от Елин Пелин. Елена от Пловдив. Мария от Кокарево. Калинка, голямата Бойка, Елена от Димитровград, Димитър, Крум в Чехия, Мария в София, Силвия, всички царени от рак, Господи за защита, бронирай ги и защити ги, Господи, опази ги. Молиме те за надежда от Костин Брод, съвършено и царени от бронхит. Молиме те за брат Гергин, Господи, изцери го съвършено. Амин. И очисти, освети дома му. Амин. Очисти, освети дома на брат Гергин. Ако там някакви нечестивци правят нещо, разруши делата им. Молиме те за Лора и Елена. Молиме те за Йоанита и Снежанка на брат Петко. И за брат Амин. Петко и цери Амин. Свали отока на краката му. Молиме те за сестра Цветана, съпругата на брат Сашо, за пълно и царение и защита. Молиме те за Екатерина и майка и Диана, здравословни проблеми в Германия. Господи, помогни и тя има някакви изпити, от които зависи бъдещето й, да бъде спокойна на изпитите и да ги вземе и да се устрои както е твоята воля. Молиме ти за брат Цецо, брат Цветан. Благодариме ти, че го и цери. Той беше много оплашен от този COVID. Казваше, че се намира към границата на вечността. Сега е много по-добре, но го укрепи и духовно. Милост за сестра Фиданка от Кюстендил. И цери я, Господи, и помилвай я от атаките на лукавите сили. След операцията, молиме те за Милена от Казанлък, освободи от паникатаката. Милост за Теодора, Мариана и Кирчо, незращи, сили дай на Кирчо да признае греха, поради който е ослепял. Молиме те, дай му сили, Господи, и ти ще му върне зрението и ние ще се радваме. Милост за брат Павел и Теодора. Милост за брат Георги, за пълно възстановяване след инсулта. Ръката му и крака му съвършено и царени. За децата му Ралица, Павел и Петя за съвършено и царени. Бог да я привлече към себе си. Сили дай на теменушка, Господи, пази я и помагай. Помагай и тя да им помага. Милост за Галя. Милост за Мирослав, който е в Германия, за пълно и царение. Опази съпругата му, Господи, ти и цари от рак Галина. И цари я съвършено и я пази, да не се върне тоя демон. Милост за Иван. Благодариме ти, че си го освободил от алкохола. Сега го привлечи към себе си. Милост за Стоянка със силно главоволие. Милост за Деменушка за депресия. Освободи от депресията. Милост
za Emilije i Lora Milost, za Polja od Holandija, priznaci na rak stomaha, Milost za Danilo od Varna, Milost za Georgiju, osvobождаване od cigarite, благодаримите, че го освободил от наркотиците, сега го освободи, молиме ти от цигарите, молиме ти за сестра Райна, много силни болки в кръста и краката, милост за Венци от Англия, милост за майка му Силвия и за баща му Аспарух, привлечи ги към себе си да те познаят, милост за Тонко от Бургас и семейството има здравословни проблеми. Милост за Пантелей, Темирушка и Христо. Милост за Блага от Свищов, диабет с ампутиран крак. Милост за сестра Мара Пашова, Господи и Церия от COVID. И Церия, милост за малката Бойка, тя вече е и Церена. Милост за Елия, за и Церения. Има упорита кашница. Милост за Димчо и роднините му. Милост за Норчето, за пълно и церение и за роднините и. Господи, молиме те сега, Душе Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. С Твоя огън и изгори и пропади всяко демонично влияние върху всеки един от нас. Молиме те за сестра Розалия и дъщеря и Кристина. Развържи, освободи и нея. Освободи брат Иван от всяко демонично нападение. Брат Владо и всички останали. Сестра, която има проблеми с демонично натоварване, и Церия, освободи и помилва я. Господи, сега те молиме, Души Святи, в името на Господ Исус Христос, вярваме, че си посред нас и затова те молиме. Изцерявай и премахвай главоволие. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай гърла. Изцерявай бели дробове. Изцерявай трахеи. Изцерявай черни дробове. Изцерявай жлъчки. Изцерявай бъбреци. Изцерявай кости, стави, жили, мускули, кожи. Изцерявай, Господи, храносмилателна система. Изцерявай стомаси, далаци, панкреаси. Изцерявай, Господи, кости, стави, жили. Изцерявай, Господи, демонични атаки. Освещавай и очиствай домовете на християните от всяко демонично нападение. Бронирай телата ни. Бронирай домовете ни, бронирай църквите ни срещу всяка демонична и сатанинска атака. Разруши клетвите на магиосниците, разруши клетвите на сатанистите и върни ги на главите им. Слава да бъде името ти. Молиме те за нашето правителство, Господи, дай ум и разум да бъдат разумни и да взимат мъдри и разумни решения. Господи, упази страната ни от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения, от пожари и от други бедствия. Упази градът ни да живееме в мир. Упази България и дай мир на България. Дай мир на Израел. Дай мир на Йерусалим. Молиме те за сестра Мария и цели краката й. Молиме те, Господи, за сестра Темирушка и проблемите й. Молиме те за другата Темирушка и за съпруга й. Господи, смири се за Любомила и Церия съвършено. Здраве и сили й дай, Господи. Молиме те за Доротея и сестра й. Сили им дай да захвърлят тая вълна, тия цигари да ги изхвърлят от живота си. Сили им дай и освободи ги, Господи, за да бъдат свободни и да не се грижат за тая отрова. Ако има друг между нас, който пуши или се напива, сили му дай, Господи, освободи го от алкохола, освободи го от наркотиците, освободи го от цигарите, освободи всеки един от нас, какъвто и да е порок,
да се е заплел, у снигу на свобода. Слава да бъде името ти. Сега всички заедно желаем да ти се помолиме. Един момент. Молиме те също така за Николай и Иверижна. Милост за Николай. Иверижна, защита на болните от Омикрон. Амин. Господи, защити ги и опази ги. Амин. Милост за Лиляна, за покаяние. Мария, за изцеление. Александър, за успешно взимане на изпитите си и за нов дом. Да се молим за Божия план, за България и за Израел. Амин. За Катя, за изцеление на Катя. И цери главата й, Господи, и стопи това образование на главата й. Молиме те за целият дом на сестра Мария, за сина й Яков. Бог да му изпрати девойка, за да се оженят. Амин. Амин. За Павел. Павел с рак. Павел. Съгласи, Мария, да. Молиме те за Павел, който е болен от рак, Господи, той е на Панчо, приятел и познат. Ние не го познаваме, но ти го знаеш, ти го познаваш, дай му спасително покаяние. Амин. Помогни ми да изповяда греховете си и да наследи вечен живот. Амин. Да се помолиме за краката, не мога да ходя, четвърта събота, сестра Мария. Искам да дойда за молитвата, специално за тази служба, когато говорите за невъзможни пречки, за да не се случи. Усещам го това, за че е от Сатана. Сега има някаква сестра Мария, която иска да дойде между нас, но не може, защото всяка събота усеща, че идват специални пречки, които и пречат да дойде между нас. Да изповяда греховете си, да вика към Бога и Господ ще я освободи от тия пречки, а пък тя да се насили. Мило за Лиляна Петрова, за Павлина, за една сестра на 77 години, за Веско, зависимост. За майка му, за здраве, сили и спасение, за Петър Чакъров, за Христина, за Круша, за Петка, за здраве, сили и защита, за Алеша, пълно освобождение и защита, за Александър от Горна Оряховица, защита на дома му, за Алеша Португалия, за Галя Шевченко, за здраве и защита. Свещеник Димитър. А, отгоре не го видях. За свещеник Димитър, за изцеление на очите му и защита при служението. Там се води в Америка Митре. То е... Димитре. А? Димитре. Димитре. А, Димитре, защото стари си писал Митре, аз съм... Господа го помилва. Амин. Той беше свещеник тук, замина за Америка, казаха му там да не проповядва след това вина към Американската църква, но след това отново се върна към българската в Чикаго, Господ да му даде здрави сили, да изцери очите му. И сега всички заедно да се помолиме с молитвата Отче наш, както Господ ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлебът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукаво, защото е Твое царството и силата
и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе радна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, живо вярващия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славяме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Момент. Господи, издигам тия дрехи пред Тебе и Те моля, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос, да ги осветиш с Твоята сила. Амин. Да премине силата Ти през тези дрехи да бъдат очистени и осветени. Амин. Моля Те, очисти, освети и човеците, които ще приемат тези дрехи. Амин. И когато бъдат поставени върху телата им, като се съединяваме с Божия Дух и в името на Господ Исус Христос ви заповядваме всички болестни, зли, нечисти духове. Амин. Напуснете телата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. Отивайте там, където Господ ви определил място. Амин. Заменяме ви с дух на сила, здраве и целение, мир. Амин. И себевладение. Амин. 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 Така, може да се. Така, ако има някакво стене, откровение. Не бе забравя да благодаря на Бога за че за кола часовника вече да няма час на след час назад. За това, че месец януари само имал всяко няколко дена така по-студено, после Господ показа милост. Да се молим и до края на зимата да има подходящи природно-климатични условия. Не само да бъде да не мръзнеме, но и да има съответните хляб, зеленчуци, плодове за сиромасите. Като има за сиромасите, ще има и за другите. Благодарим на Господа за това, че можем да излизаме и да влизаме да дойдем тук на това събрание. Да благодарим и за това, че независимо, че има още гравители, които Господ моли да ги смъбре, то пък тази година пак данъците за жилищата не са увеличени. Това го казвам, понеже плати Господ ми помогне си път данък аз началото да не го плаща. И да говорим, каза милост. Така, по времето на отричането, така почти през цялото време идваха едни топли вълни върху мене. Мисля, че беше за брат Петко от Англия, има подуване на краката. Той беше или друг? Да, има отрък ти по краката. Ами виждам един кръст, брат Петро, от две летви. Не, груби, две летви, черни летви, кръст виждам.
Значи един по-така... От две летви кръст? Да, кръст направен от две летви. Като по-лек кръст. Не е добре. Той страда покрай майка си, покрай сестра си. Еми кръст, носи кръст. И пак има един кръст, обаче този кръст беше особен. Виждал съм в православната църква, е тази стойка, дето е тук. Тук нагоре един златен кръст, от така обсипан с камъни. Го виждам за този Кирчо, който е сляп. Да му даде Господ сили. Кирчо е изповядал, че той е виждал, извършил е някакъв грех и след това е ослепял. И сега не може да каже какъв е греха, да го каже на некой приятел, не на мене, за да може от това да му се върне зрението. Не може. Този кръст е богослужебен. Кой е? Който той го вижда, кръста е богослужебен и стои вътре в ултар. Аз се чудих дали е православен или е от католици. Богослужебен кръст, за който става дума. Богослужебен е този кръст, ето го виждам. Богослужебен. Той е направо като златен, направо. Еми, ако той признае греха си Бог и цари, той ще стане свидетел и ще каже, аз бех сляп, сега виждам. Обаче вързал го е лукаве и рите и не иска да признае кой е сгрешил. Изчакай малко. А, ти знаеш нещо за него? Правителството. За кръстил ли? Ако е Кирчо от Евангелската църква на Зъбчето, да, който живее в общежитие, да, аз съм контактувал с него много години. Неговият проблем е от това, че с лупа е гледал към слънцето. И от слънцето, от силната... Е, защо гледа с лупа към слънцето? С лупа е гледал към слънцето и посъпява. Но той не е напълно зряст. И малко и вижда. И малко, но не може да приближител, не може само да се отпуска. А сега не би издал. Това ми е изподелял той, че с лупа е гледал към слънцето, а лупата ми лепа очите и му позадил очите. Е, колът, толкова е страшно да го признаеш. Не. Това е физическа причина, не е духовна. Това е физическа причина, има си причина. Той сам си казва. Извърши грех и до това. Но това също може да стане, защото търновистите гледат сутрин изгрева на слънцето. И те гледат изгрева на слънцето, за да получат дарба на, как се казва това, ясновидци, да станат ясновидци. На Бачо Кири имаше едно момиче, което ослепя също. Тя беше даровиска, гледала е. Затова е ослепяла, защото всеки сутрин е гледала слънцето. И много хубаво момиче беше, ослепя и почина. Аз съм свидетел на това момиче, беше даровиска. За съжаление има хора, ходят си по църквите, извикаха ми мене, две такива сестри, едната се казваше Естир, и от дума на дума, като отидах от тях, стана въпрос за Дънов, и те като скочиха се, какво? Ти кой си бе, за какво се мислиш бе, ти знаеш кой е учителя бе? Учителя е голема работа. Дъновиски ходят си на Бачо Киро и си вярват в Дънов, че ще се преродат в принцеси. Жалко за такива хора. На онова място няма нито една принцеса. Оля? На онова място, където са тръгнали, няма нито една принцеса. Няма нито една принцеса. И още едно, имам, когато почна да се моли за управници, за правителството, ми се каза така, молете се да обърне сърцата им в страх Божи и милост към сиромасите. Първо Тимотея, втора глава, 1-3-4. Ама те постоянно го говорят, бе, брат Христо. Постоянно говорят. Ние като дойдем на власт, ще се грижим и за сиромасите. Значи, ето, що го говорят, Господи, и ги чуваш. Напред така, че удържат на думата си. Амин. Да удържат на думата. Така. За този човек, който има проблем с простатата, значи, отличен опит ви казвам, че
като не взимате никакви лекарства, ако има изповед, пост и молитва, всичко минава. Пробвал съм. Ама трябва да му се каже на брат Веско, защото тия лекарства, те фактически задърстват. Нали? Те трябва да минат през бъбреците. Тия лекарства затрудняват бъбреците, затрудняват простатата и, нали, реклами колко искаш такива лекарства. А трябва да му се каже, брат Христос, ти с Веско контактуваш, ако иша баща му, нали, Бог да го изцери, трябва да спре лекарства. Така, за Филип, който има демонични нападения. Значи виждаме един пехотинец, който е приклекнал на коляно и се цели с един автомат, ама не стреля. Само се цели. Само трябва да види какви книги има у дома. Дали има книги за военни, за такива истории, защото преди много години ние отидахме в Стара Загора да се молим за едно такова момче и той ни посрещна с влизаме с Димчо и той па-па-па-па-па-па! И викам, какво става сега? Една цела стена с партизански, с такива военни книги. И той по цял ден това момче чете тия книги. Казвам на майко, очистете си къщите да се оправи това момче. Това беше, може би, преди 15 години. Той сигурно сега е на 30 години. И сега не е добре. Сега се е влюбил в пастирката. Там има пастирка в Стара Загора. Влюбил се в нея, ходи по нея. Има майки му проблеми. Абе, очистихте ли тия партизански книги? Нема да ги очистим. Какво да правим с такъв народ? Какви са тия книги? Партизаните, те са най-добрите, те са убили стражари, те са убивали богаташи, те са не знам какво правили. И той па-па-па-па-па, тоя демон го е, се е вселил в него, трябва да си очистят къщата. Давай натам. Така, за хората изцерени от рак, Божия промисъл, значи виждам ги в едно помещение, застанали в кръг, коленичили и се молят. Това е молитва. Господи, какво съгреших днеска? И се пазете от смъртни грехове. Пазете се от амбиция. Амбицирате ли се, връщате и запомнете го това. Не се връща един, а осъм. И удара е жесток. За брат, който иска да се откаже от цигарите. Значи виждам патрондажа на револвер. Нали, в него се слагат куршумите. И всеки куршум, всяка цигара е по един куршум. Искаш да кажа? Да, даже знам, че една цигара намалява 12 минути живота на човека. Дали това е така? Не знам. Чувал съм. Сигурно не е така. Не знам. Защото има хора, които и над 100 години са живи, а пушат. Защото този пушеше стола. Чърчил пушеше стола и живя към 100 години. Така че не е гаранция. Годините се дават от горе. Бог да, колко години. Като каже до тука, така. Брат, който има демонични нападения, виждам една врана. Ами духове. Моли се да бъдем бронирани от болести, от демонични нападения и всякакви други такива атаки. Виждам една бронирана военна машина. Не е танк, просто е бронирана машина. Има МТЛ-бета, има БТР и всякакви има, които прекарват хора. Така че поне съм служил в такова поделение. Такава, някаква такава подобна машина. Да се качим. Дори за мен е давал, само че на мен ми даде танк. Така, за Красимира да се откаже от цигарите.
Виждам един изправил се ловец с гуцевка и се цели, но не стреля, само се цели. Предупреждение е, защото ако стреля, както преди с патрондаш. Ами да се молим и да Красимира Господа и даде сила, защото тя сама не може. Аминят. Които не пуши, ми ни е лесно. Фърли ги тия цигари, фърли. Не може да ги фърли. Този дето, Георги, се моля ми за него, той казва, ако знаеш колко кутии цигари съм накъсал и съм изфърлял, един кашон сигурно съм изфърлял. Накъсам ги, фърля ги, няма да ги пуша и на другия ден пак ще запала. Нема сила, той е вързан. Той е демон на зависимост от никотина трябва да бъде смамрен, да бъде вързан. Но много хора ги е страх да го направят. Той самия трябва да каже, дух на никотинова зависимост, в името на Исус ти заповяда, махай се от мен, отивай там, където Бог ти е определен. Махай се и да го намрази. Кажи. Искрено вътре в сърцето си трябва да пожелае да се освободи от това. Тогава и Господ почва и Господ да помага. Господ ще му помогне. Да. А вижте какво става. Нищо, че е вързо. Когато се моля да за един полицай болен от рак да. В колата на Димитър, такова помазание дойде, че вътре да. Се наелектризира колата. И аз му казвам, Димитре, момента Святия Дух е тука. Искаш ли да те освободи от цигари? Ако може, вика, една-две цигари на ден да си пуша. Е, не може, вика. Абе, кажи, искам, бе! И после пак, молете се за мен Бог да ме освободи от цигари. Ама ако може, една-две цигари да си пуша. Или ако може, две-три ракийки на ден да си пия, а иначе да ме освободи от алкохол. Един мой познат беше стигнал до една цигара и пак ги пропуши. Отказва се 100 пъти и пак ги пропуши. Там е, да там пач. Така, за Яков. Виждам младоженци, той нали иска да служи. Е, слава на Бога! За Мария, която има проблеми с краката, виждам един спрял моторист с каска и така обаче е спрял мотора. Да нема разправи, къде е, отиде ли си здраве? Не знам. Има ли дома някакви разправи? Не. Не, няма. Е, той е спрял, така че да, не, може да... Видите, са спрали. Димитре, този, който е свещеника с очите, виждам един електрически локомотив се движи по релсите, обаче вече е сумрак тъмно, но фаровете му мигат. Първо единия, после другия, примигват. Има още живот в очите. Минаваме към втора част. Аз приех от Господа това, що ви предадох. А именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и облагодари. Преломи и каза, вземете яще, това е моето тяло, за вас преломявам. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата водир вечера и каза, тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колче пиете за мой спомен. Защото колче ядете този хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде този хляб и пие чашата Господня недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господня. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощи и болни, а и умират доста.
защото ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени от Господа, се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно с света. Брат Христо, моли се. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега винаги в веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа и Исуса Христа, ако по един път са дошли по седем и по 10 път ще бягат. Амин. Амин. Блажен е оня човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои и в събранието на присмивателите не седи, но се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се получава всеки ден и нощ. Ще бъде като дърво посадено при потоци води, което дава плода си на времето си и чийто лист не повехва. Във всичко ще върши, ще благоуспява. Не така, не така е с нечестивите, но така като вятърът, като плявата, като прахта по пътя, който вятърът отвява. Господи, тук сме заставени пред Тебе, такива, които сме. С Твоята вяра напредни и праведни, с Твоето достоинство напредни и достойни, да участваме в Твоята трапеза, Боже. Амин. Молиме Те, не само нас, на основание Амин. Вярата в Тебе, спаси. Спаси нас и домовете ни, Господи, защото Ти си обещал. Господи, помилуй на окаяните на оправдани от Тебе грешни човеци. Амин. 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 Така, може да седне. Когато Исус излезе от храма и се приближаваше и си отиваше, учениците му се приближиха да му покажат сградите на храма. А Исус им рече: виждате ли всичко това? Истина ви казвам, няма да остане тук камък на камък, който да не се срине. И когато седеше на Елеонската планина, дойдоха учениците му при него насаме и рекоха: кажи ни кога ще бъде това и какъв ще е белека на Твоето пришествие и за свършека на света. А Исус им отговори и рече: пазете се да ви не прелъсти някой, защото мнозина ще дойдат в Мое име, говорейки, че съм Христос, и ще прелъстят мнозина. Ще чуете боеве и вести за войни. Внимавайте, не се смущавайте, понеже всичко това трябва да стане, ала той не е още краят, защото ще възстане народ против народ, и царство против царство, и на места ще има глад, мор и трусове. И всичко това е начало на болки. Тогава ще ви предадат на мъки и ще ви убият. И ще бъдете мразени от всички народи заради Моето име. Тогава мнозина ще се съблазнят и един други ще се предадат. И един други ще се намразят. Много лъже пророци ще се издигнат и ще прелъстят мнозина. И понеже беззаконието ще се умножи, умнозина ще изтине любовта. А който претърпи до край, той ще бъде спасен. И ще бъде проповядвано това Евангелие на Царството от цялата Вселена, за свидетелство на всички народи, и тогава ще дойде краят. И тъй, кога видите да стои на свето място, мерзостта на запустението, за която е казано чрез пророк Даниил, който чете, нека разбира, тогава ония, които се намират в Юдея, да бягат в планините. Който е на покрива, да не слиза да вземе нещо от къщата си, а който е на нивата, да не се връща назад, да вземе дрехата си. Но горко на непразните и на кърмачките през ония дни. Затова молете се, да се не случи бягането ви в зиме или в събота, защото тогава ще бъде голяма скърб, каквато ще не е била от край свят до сега и няма да бъде.
И ако не се съкратят ония дни, не би се спасила никоя плът, но заради избраните ще се скратят ония дни. Скратят. Тогава, ако някой ви каже, ето тук е Христос или там е, не вярвайте, защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци и ще покажат големи личби и чудеса, за да прелъстят, ако е възможно, избраните. Ето казах ви отнапред. И тъй, ако ви кажат, ето в пустината е той, не излизайте, ето в скришната стая, не вярвайте, защото както светкавица излиза от изток и се вижда, дори до запад, тъй ще бъде пришествието на Сина човечеството, защото дето бъде трупът, там ще се съберат орлите и еднакъв подир с кръвта на ония и слънцето ще потъмне. Месечината не ще даде светлината си и звездите ще изпадат от небето и силите небесни ще се разплатят. Тогава ще се яви на небето знамението на Сина човечески и тогава ще се разплачат всички земни племена и ще видят Сина човечески да иде на небесните облаци със сила и слава голяма. И ще изпрати ангелите си термобластна тръба и ще съберат избраниците му от четирите вятъра, от единия до другия край на небесата. От смоковницата вземете подобие, когато клоните стават меки и пуснат листа, знаете, че е близо лято. Тъй вие, когато видите всичко това, знайте, че е близо при вратата. Истина, истина ви казвам, няма да премине този рок, докле всичко това не се сбъдне. Небе и земя ще преминат, ала думите ми няма да преминат. А за оня ден и час никой не знае, нито небесните ангели, а само моят Отец. Но както беше в новите дни, тъй ще бъде и пришествието на Сина човечеството. Защото както в дните пред потопа ядаха и пиеха, женеха се и се омъзваха до оня ден, в който Ной влезе в ковчега и не узнаха, докле дойде потопът и изтреби всички, тъй ще бъде и пришествието на Сина човечеството. Тогава двама ще бъдат на нива, единият взимат, другият оставят. Две жени мелят на мелницата, единият взимат, другият оставят. И тъй бъдете будни, понеже не знаете в кой час ще дойде вашият Господ. Знайте и това, че ако стопанинът на къщата знаеше в кой час ще дойде крадецът, той щеше да стои буден и нямаше да остави да му подкопаят къщата. Затова бъдете и вие готови, понеже в който час не знаете, ще дойде Син човечески. И така нататък. Амин. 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 И така Господ ни заповяда на апостолите и честах на нас. Токато Той дойде, токато дойде, ние да правим това за Негов спомен, за Негово възпоменание. И да си спомняме, какво да си спомняме? Да си спомняме мъките и страданията на Господ Исус Христос. Какво се случи с Него? Един Негов приятел, който Исус го изпрати, заедно с още един апостол, да проповядват Божието царство и да изцеряват болни. И му даде власт, както и на другите, да изцерява болни, да очиства прокажени. И аз вярвам, че този негов приятел е вършил тия дела, е вършил тия чудеса.
но той се повърхомен за 30 сребърника и предаде своя учител, за да се избъдне пророчеството, който яде хляб с мене, дигна петата си против мене. И ние знаем от Евангелието какво се случи. Исус каза на апостолите, един от вас ще ми предаде. И те веднага започнаха да се питат и да го питат, да не съм аз Господи, да не съм аз. И Йоан, апостол Петър каза на Йоан, попитай кой е. И той му отговори, на когото потопа хляба и го подам, той е. И потопи и даде на Юда Искариотски хляб и той взе и яде и след хляба Сатана влезна в него. И четем по-натам събитията. И какво стана? Веднага дойдоха въоръжени с сопи, стояги, с оръжие, мечове и го арестуваха. Задавали са ми този въпрос. Защо Исус не промисли за спасяването на Юда Искариот? Защо не направи нещо да му кажа? Юда, тръгнал си да ме предаваш. Наговорил си се за 30 сребра. Опомни се, свести се. Ами, не може, защото Юда имаше свободна воля. Когато дойдоха да го арестуват, Исус попита, кого търсите? Исуса Назорея. Аз съм. И като каза аз съм, те се тъпнаха и паднаха. Питам ви, ако мене търсите, тия оставете да си отидат. Аз съм. И втори път Исус сам се предаде, нямаше нужда от това Юда Искариотски да отиде и да го предаде. Затова ви казвам сега, защото много хора си въобразяват. Аз говоря на езици, аз имам дарване и царение, аз имам видения, аз имам даже чух за един брат. Бог не ме е оставил, защото Бог ми дава видения. И той ти дава видение точно за това, за да се опомниш, да свестиш и да се покаеш. Точно за това ти дава видение. Няма гаранция. Нали чухте какво прочетахме? А който стои до край, спасен ще бъде. Спасен ще бъде. И аз съм уверен и вярвам, че Юда заедно с още един апостол е ходил и е проповядвал Божието Слово. Такова каквото е. Той го е научил. Той 3 години е бил ученик при Исус Христос и го е проповядвал. Така че за пастирите нема гаранции. Той е имал дарба на изцерени. Той е изцерявал заедно с още един апостол. Той е изцерявал заедно с още един апостол. Няма гаранция дарбата. И затова ви казвам, каквато и дарба да имате, каквито и видения да имате, каквито и откровения да имате, изпълнявайте това, което той казва, което е много важно. Докато Исус дойде, правете това за Него спомен. И яжте от Неговото тяло и пийте от Неговата кръв, докато дойде. Амин. Защото ако занемериме точно това от Него заповядано служение, Господната трапеза, много лесно ще охладне, много лесно ще отслабне и не бива да подценяваме силите на противник. Ние сме свидетели на хора, които са се родили в църквата, били са пастири, били са учители, били са имали са дарби и докъде са стигнали. И докъде са стигнали. Затова, нека да помним неговите страдания. Нали, на Торинската
мащарица се те са избрали около 90 удара с камшик. Нали, библейския там заповед на Моисея 40 удара без един. То на Христос са му ударали два пъти по 40. Освен това, ние си нямаме не представа какво значи да ни забият пирорите в глезените и в, тук в ръцете. Мен ме боля известно време, тук около един месец, това сухожилие тук под над глезена и някой път толкова среже, а това е някакво разтегнане на сухожилие. А представете ли да ми забият тук пирора в крака, в глезена и да ме закачат там на, на кръста, а и ръцете, а да ти провият и ребрата. И награва отгоре на това да ти сложат и търлен венец, това венец ти е търни. Малко се ободеш на некое търнче и подскачаш. Ободеш се на иглавия от сестрите, особено като шиете и боли, нали, много боли, една игличка. А тия търни се пиваха в челото и всичко той изтърпя за мен и за теб, брат и сестро. Това трябва да помним. Да си спомним за неговите страдани. Понеже ми се обаждат и брати и сестри, мен Бог може да ме отхвърлил. Защо да идвам? Мен Бог може да ме отхвърлил. Той никога няма да ви отхвърли, ако вие не го отхвърлите. Той никога няма да ни отхвърли, ако вие не го отхвърлите. И понеже напоследък казах, ми чух една сутрин, отговарай на тия, които те питат, аз не съм ли отхвърлен. Йоанна 3.16. Йоанна 3.16. За мен и за теб се отнася. И затова трябва, докато сме живи, ние да си спомняме за неговите страдания, като с вяра ядем този хляб и вярваме, че заедно с този хляб ядем неговото разкъсано тяло на Голгота на кръста. Заедно с това вино пиеме тази кръв, която неговата кръв, която се проля на Голгота на кръста. Знам, че е трудно за вярване, но как можем да вярваме кръвта на Сина му Исуса Христа ме очиства от всеки грех? А това не можем да го повярваме. Как ни очиства? Как ни очиства кръвта на Исуса? Очиства ни, когато изповядаме греховете си. Имаме ходата и при Отца. И когато ние изповядаме греховете си, Исус застава пред Бог Отец, показва раните си, показва кръвта си и казва, Отче, аз пролях кръвта си за Панчо, аз пролях кръвта си за Теменушка, аз пролях кръвта си за Доротея, аз пролях кръвта си за него, пролях кръвта си, ето аз съм платил цената, прости му. И Бог казва, изтрива греха, изтрива греховете от книгата на живота. Затова докато сме живи, нека да помним и това, което Исус направи на Голгота. Той не каза, спомнете си за моето възкресение. Разбира се, че ще си спомняме за неговото възкресение. Не каза, спомнете си за моето рождество. Разбира се, че ще си спомняме за неговото рождество. Но той много държи на това да си спомняме за неговата смърт. А това възпоменание става точно на тая Господна трапеза, да си спомни за неговата смърт. И когато ядеме от това хляб, да мислиме върху това, че неговото тяло беше разкъсано там на Голгота. Когато пиеме тая чаша, да си спомняме, да си спомняме, че тя се проля за моите грехове. И да вярваме на неговите думи, които преди това прочетохме. Това е моята кръв, в
която се пролива за мнозина. Това е моето тяло, което е разчупено за вас. Не се учудвайте, че сте малцина, които вярвате на тия думи на Исус. И тогава беха малцина. Останаха само 12 души, другите си отидаха. Не можем ние да пиеме кръвта му, не можем да ядеме тялото му. Ние не сме човекояци. Тежки са тия думи. Не можем и днес не могат. Не могат, защото за да го повярвате, за да го направите, трябва Господ да ви даде сила да го повярвате и да ви придаде вяра да го приемете, че ядеме неговото тяло. Така го е направил Господ, защото не можем да ядеме плътта му, но можем да ядеме тоя хляб, който той преосъществява в тяло. Помнете, протестанти, чуйте ме, протестанти, какво казва Мартин Лютер. Заедно с този хляб аз ям тялото на Господ Исус Христос. Заедно с това вино аз пия кръвта на Господ Исус Христос. Така и ние вярваме, защото Господ е Той, който прави хляба на тяло и прави виното на кръв. И прави водата на вино. Как можем да повярваме, че водата може да бъде направена на вино? Ами, лъже учители и лъже пророци учат, че Исус е имал някакъв начин, сложили там нещо във водата, както сега има разни прахове, и хоп, станало е на вино. Така ли е там? Исус нищо не е правил във водата. Запомнете го, не е пипал водата. Той си седеше на трапезата и каза: напълнете делните, занесете на стария свят да проба виното. И когато той проба виното, какво отговори? Човек запазва хубавото вино, да дава хубавото вино. Началото, а когато хората се изпонапият, тогава и дава лошото. А какво си направил? Ти си запазил хубавото вино за накрая. И сега на уния пророци и учители, лъже учители, които казвате, Исус е направил не вино, а гроздов сок. Не, даже някой пастир каза, че кой е направил на нещо като оранжада. Оня, който пие вино, ако го е направил на гроздов сок, ще каже, а това не е вино. Хората, които пият вино, нали, преценяват кое е хубавото вино. Те не могат да кажат, че гроздовия сок е по-хубав от виното. Така че това учение, че виното е било без алкохол, е лъжа. Това учение, че виното е било нещо като оранжада, е лъжа и измислица. Виното е било вино. Водата е станала на вино. Така и с виното ние го приемаме, че е кръвта Христова. Добре, да се помолим за хляба. Слава да бъде на името ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, и стигаме този хляб. И те молим да го осветиш. Амин. С Твоя дух. Ние четем Словото ти. Духът е, който животвори. И затова те молим и този хляб да бъде осветен и пропит от Твоя дух. Амин. От Святия дух. Амин. Това преосъществяване, което става, ние не знаеме как става, за да можем да го ядеме. Но дай ни да разбереме,
че ти не можеш да говориш нещо, което не е вярно. А Господи? Ти каза, това е моето тяло, което за вас се разчупа, това правете за мой спомен. Амин. И ето ние разчупваме този хляб, както беше разчупено твоето тяло. Да, Господи. Искаме да вземем по една частица от твоето тяло. Амин. За да имаме дял с тебе. Алилуя. Понеже ни предупреждава, че който не яде тялото ти, няма да има дял с тебе. Амин. А ние искаме да имаме дял с тебе. Слава тебе. И през вечността да бъдем и при тебе, Господи. Амин. Слава да бъде името ти. Молим те, освети този хляб. Амин. Да, Господи. Молим те, освети людите, които ще вкусат от този хляб. Амин. Освети людите, които ще вкусат от този хляб. Очисти ни. Измий ни с твоята кръв и очисти ни от всяка неправда, от всяка наследствена обремененост, от всяко демонично влияние. Молим те, очисти ни и освети ни, Господи. И дай ни с благодарни сърца и с пълна вяра да приемем твоето тяло в нашето тяло и така да се всели Христовия дух в нас. Амин. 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 И през нощта, когато Господ Исус Христос беше предаден, взе хляб, разчупи и каза, вземете и яжте, това е моето тяло, което за вас се разчупва. Амин. Господи Исусе Христе, ние изпълняваме тази твоя заповед. Ето аз взимам от този хляб, който е твоето тяло разчупено за моите грехове. Със страх и трепет пристъпвам и взимам частица от твоето тяло и вярвам, че заедно с твоето тяло и с твоята кръв ще се всели в мен Христовия дух. Амин. Алелуя! Слава Тебе, Боже! Вярвам, Господи! Ви, брат, вземете, вяжте, това е Христовото тяло. Ето за вас ще се чукава. Благодаря на Бога. И след това Господ взема чашата и каза, това е моята кръв, която се пролива за мнозина. Вземете и разделете я помежду си. Амин. И затова сега ние те молиме, Господи, освети всички люди, които ще вкусат от тая чаша. Амин, Господи. Ние вярваме и изповядваме, без да знаеме как става това, че това вино се преосъществява невидимо чрез Твоя дух в Твоята кръв. И ние вярваме, че заедно с това вино, с тая чаша, ние взимаме от Твоята кръв. И така те молим, чрез Твоята кръв и чрез Твоето тяло, което е осветено и преосъществено от Твоя Христовия дух, да се всели Твоя Христов дух в нас. Амин. Слава да бъде името Ти. Господи, благодарим Ти, ние усещаме, че Твоя дух е тук. Амин. И Твоя дух преосъществява това вино в Твоя кръв. Амин. И ние взимаме и пиеме Твоята кръв. Амин. Алелуя. Така ставаме съпричастници с Твоя дух, с Твоята църква. Амин. И съпричастници помежду си, чрез Твоето тяло и чрез Твоята кръв. Господи, да не изгориш никой от нас, защото Твоята кръв е огън за недостойните. Но всеки един от нас да бъде очистен, осветен. Всеки един от нас, след като пие от Твоята кръв и яде от Твоето тяло,
очисти и освети чрез Твоята кръв и Твоето тяло сърцата ни. Амин. И направи ги жилище на Святия Дух. Амин. И на Святата Троица. Амин. Алилуя. Направи сърцата ни жилище, храм на Святата Троица. Амин. Слава на Тебе. Господи, ето взимам и пия със страхопечитание от Твоята пролята на Голгота кръв. Моля Те да ме приемеш, моля Те да очистиш сърцето ми, ума ми, Амин. Да осветиш сърцето ми, Амин. Да се разпръсне всичко нечисто от живота ни. Амин. И направи сърцето ми храм на Святия Дух. Амин. Алелуя. И нашите сърца. Амин. Амин. Благодаря Ти, Господи, че ми разреши, че ми удостои да пия от Твоята кръв. Да. Вземи, брат Христо, и ти от Христовата кръв. Вземи, брат Тодоре, и дайте на народа. Господи, изтигам тези дрехи пред тях да бъдат осветени. Молим Ти за тази Твоя рабина Марлен. Пораси я с Твоята кръв. Изви сърцето и за Твоята кръв. Очисти я от всяка неправда. Прости греховете й. Отрежи всяка наследствена обремененост. Унищожи всяка клетва или прокоба, изговорени против нея. Молим Те, Господи, Тя изпратила тези дрехи с вяра. Амин. И ние Те молим тези дрехи да бъдат осветени. Амин. И аз съм свидетел. Когато се молихме на една дреха на Йордан, който беше болен от рак на белия дроб, и ракът изчезна, и Йордан се завърна в Якоруда и работеше и се сече дърва по гората. Така Те молиме тези дрехи, които бъдат поставени върху тялото на Марлен, да изчезнат всички болести, зли и нечисти духове от живота й. Амин. Душе на рака, княже на болестите, когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху тялото на Марлен, в името на нашия небесен Отец Ти заповядваме, напусни тялото й, Амин. Напусни душата й, Амин. Напусни духа й, Амин. Напусни дома й, отивай там, където Бог Те определил място. Не се връщай и не увреждай друга душа. Амин. Господи, молиме Те, Исусе Христе, помилвай Марлен и нека от Твоята прободена ръка, от раната на Твоята ръка да изтече сила за изцерение и за възстановяване и за регенерация на тялото й и тя да бъде изцерена в раните на Господ Исус Христос. Амин. Отворена Библия със свещения. Помазвам тези дрехи в името на Отца и Сина и Святия Дух, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Помазанието на Святия Божий Дух да остане върху дрехите и когато бъдат поставени върху тялото ѝ, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове и Святия Дух да стане обиталище на това тяло. Амин. Изповядвала ли се по мирния договор? Моля? Изповядвала ли се по мирния договор? Там бе пачо. Отворена Библия и зад нея една свеж. Една Библия да се чете Библията. Да и се чете от Словото Божие. Новия завет. Матея, първа глава, натам.
И така да завършим. След вечерата изпяха хим. Брат Мирослав молише за една тяхна там сестра, Хилде, се казва. Много била немощна след боледуване. Хилде. Господи, молиме те за тази наша сестра в Германия, германка Хилде. Моля те, укрепи силите и след боледуване. Придай сила. Ето и тук в България след боледуване хората са много немощни. Моля те, Господи, ти си обаче силен и мощен да изпълниш със силата си, святи душе. Моля ми ти, душе святи, мини през тялото на Хилде от тебето на главата до пръстите на краката, изпълни я със силата си и възстанови я. И сега да завършим трапеза с бутилка вино и направо виждаме тази трапеза. А, да вземе обадимост да участва в Господната трапеза. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С народа ни. Амин. И църквата на Господ Исус Христос в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Алилуя. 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 Господ с нас.